Силата на семейството. Семейството би трябвало да е котва на сигурността. Място, което ни задържа стабилни, дори когато бурите на живота ни ударят. То трябва да е като одеяло на уюта, което ни покрива в най-студените дни. Домът не би трябвало да е просто 4 стени и покрив над главите. Домът са хората, с които споделяш сърцето, смеха, болката. Семейството би трябвало да е подкрепа, която не би трябвало да свършва. И тя трябва да идва от най-големия източник на любовта – Бог. Не всяко семейство изглежда така обаче. И тук започва тързанието. Вместо да бъде извор, се превръща в пуста земя. И когато вместо да си разбран, посрещаш студенина. Когато вместо прегръдка, усещаш стена. И сърцето ти търси топлина другаде. В прегръдка на приятел, в утешителни думи на познат, в случайна среща, в която просто някой те слуша. В едно истинско семейство би трябвало да има повече прегръдки, отколкото къвги. Повече сълзи на радост, отколкото на болка. Повече думи, които изграждат, отколкото такива, които рушат. И повече молитви, отколкото обвинения. Семейството е място, където всеки би трябвало да бъде уважаван, такъв какъвто е. Защото дори да сме една кръв, имаме различно призвание. Дори да сме от един етнос, имаме различна личност. Бог е създал всеки от нас уникален, с различен характер, с различна дарба и мисия. И нашето семейство е първата общност, в която тези различия трябва да бъдат приети, усъвършенствани, но не и подценявани, като сякаш е просто нещо нормално. Любовта трябва да бъде на първото място. Без любовта не бива да правим забележка. Защото там, където липсва любов, всяко изобличение се превръща в нищо повече от просто критика. А критиката без любов оставя белези, които не зарастват и така. Но когато любов е основата, дори най-тежките думи могат да лекуват вместо да ранят. Днес много хора не чувстват семейство в собствения си дом. Те намират повече топлина в чужди прегръдки, отколкото в собственото си семейство. Защото често забравяме, че семейството не е даденост, то е отговорност на любов. Любов в семейството не е просто чувство, което идва и си отива. Любовта е избор. Любов е избор да простиш, когато ти е лесно да задържиш. Избор и да прегръщаш, когато ти се иска да не го направиш. Избор да замлъкнеш, когато знаеш, че думите могат да наранят. Любов е избор да се молиш за своите си, дори когато изглежда, че нищо няма да се промени. Истинското семейство не е състезание на гласове, а хармония на сърца. То не е място, където мерим кой е прав, а където избираме да се обичаме въпреки грешки. В него трябва да има място да грешим, но и място да простим. Място за смях, за плач, за тишина и за молитва. Защото каква полза да наричаме семейство, група хора, които живеят под един покрив, но сърцата им са километри едно от друго. Истинската близост не се измерва в квадратни метри, а с готовност да носиш товара на друг. Да седнеш до него в тишина и да кажеш: не си сам. Истинското семейство е онова, което ти позволява да бъдеш себе си, което отваря съзнанието и сърцето си като широко отворена врата и ти позволява да влезнеш свободно. Там, където можеш да свалиш маската, спирайки да се преструваш. Да се чувстваш лек, като че плуваш в свои води. Там, където никой не те мери според провалите ти, а те обича, просто защото си ти. Нека бъдем честни. Да градиш семейство не винаги е лесно. Много е трудно. Понякога най-тежките рани идват именно от хора, които би трябвало да те пазят. Понякога най-дълбоките рани се коренят в действията и отношението на майка, баща, брат, сестра. И тогава ни се иска да избягаме на някъде, да намерим подслон на друго място. Но Бог ни напомни нещо от векове, което е било истинно, но често забравено, а именно, че Той е този, който лекува всяка рана, всяка малка раничка и всяка голяма такава. Семейството би трябвало да бъде отражението на Божията любов. Би трябвало да бъде олтар, където се принася жертва на прошка, търпение и най-вече жертва на любов. То трябва да е святото място, защото в него обитава примера на Бог. Бог е замислил семейството като първата църква. Там около масата, около молитвата, около общата радост. Но когато Христос не е центърът, тогава в тази църква настъпва хаос. Там, където няма Христос, се появява гордост, студенина, егоизъм и отчуждение.
Всеки става глух за другия, но когато той е там, тогава домът става място на мир, благодат, изобилие, любов и светлина. И ако днес твоето семейство не изглежда така, не се отчаивай. Бог е способен да възстанови всяка разрушена стена, да излекува всяко наранено сърце. Той може да вдъхне нов живот там, където всичко изглежда загубено. Нужно е да го поканим в дома си, не само с думи, а и с дела. Да го поставим на първо място в решенията си, в отношенията си, в ежедневието си. Да представляваме Христос. Да се замислим, ако Христос беше тук, как ли щеше да се отнася с този човек, с неговите таланти и дарби? Какво ли щеше да е отношението му? Семейството е дар и отговорност. То е благословение и задача. И когато го градим върху любовта на Христос, тогава то става онази котва на сигурността, за която всички копнеем. Думите на писанието гласят: любовта да бъде нелицемерна. Бъдете братолюбиви един към друг, с нежна обич. Най-вече имайте усърдна любов помежду си, защото любовта покрива множество грехове. Бъдете гостоприемни един към друг, без ропот. Не забравяйте гостоприемството, защото чрез него някои без да знаят са приели гости ангели. Това са думи, които не трябва да подминем леко. Думи, които трябва да се забият в сърцето ни като гвозди, като котва. Защото колко пъти сме гледали един към друг със студенина, колко пъти сме отминавали с презрение човека до нас, сякаш е малък, незначителен, недостоен, а откъде знаем дали точно в него Бог не е вложил съкровище? Дали точно в него не е заложен потенциал, който чака да се появи? Бог не се натрапва. Той не влезе с гръм и трясък. Той тихо седи и чака дали ще отворим вратата на сърцето си. И знаеш ли, понякога Той идва при нас не в образа на ангел със светлина, а в лицето на човек. Или този, когото не сме приели, а отхвърлили. Погледа на този, когото сме пренебрегнали. Тихите сълзи на този, когото сме наранили. Тежко е да го кажа, но понякога ние самите затваряме вратата на собственото си семейство. С думи на осъждане, с поглед на хлад, с тишина, която боли повече от крясък. И тогава се чудим защо човекът до нас се отдалечава. Защо сърцата ни се разминават? Защо нашия дом е станал чужд? И истината е, че не винаги липсата на любов убива семейството. Понякога го убива липсата на такава. Липсата на изразената любов. Да обичаш в сърцето си, но да не го покажеш е като да държиш в ръцете си вода и да не я дадеш на жадния. Ние сме създадени да бъдем обичани и призовани да обичаме, да бъдем гостоприемни, да се приемаме един другиго с сладка благост, защото всеки човек е носител на Божията искра. Ако днес пренебрегнем човека до нас, може би пренебрегваме самата възможност Бог да прояви своето величие чрез него. Помисли, какво ако детето, на което говорим с укор и грубост, е бъдещ служител, бъдещ пророк, бъдещ човек на светлината? Какво ако съпругът или съпругата, на които гледаме с презрение, умора и отчуждение, всъщност носят в себе си нещо, което Бог иска да ни покаже, а ние със студенината си задушаваме тази искра? Това трябва да ни разтърси, да ни събуди, да ни накара да се задавим от собствената си гордост и да осъзнаем, че понякога ние самите сме причината Божиите дарби да не излязат наяве. Бог не се натрапва, но когато му дадем място, Той превръща дома в светилище, превръща семейството в крепост, превръща обикновената трапеза в олтар на любов и благодат. Променете нещо, докато още е време, докато още е днес.